Пак напусна стъпация, вярче. Да не се знае. Е, сега ще гираш на етука, батнице. А да не се знае нищо в този мур, бе, човек. Що се легаваш, бе? Нали беше сериозно момченци? Има на мида. Тука няма никой. Един падна на мид. Няма никой тука, на бетус. Изби. Изби, изби. Мини би. О, той един афака. Готово. Първият ми кил. А не, това е втория, бе. Третия даже. Морби. Бомбата е тук отзад. Айде, братко. О, трима души, бе. Ти даже не ме погледна. Камон, камон, чоп, чоп. Бинго, банго, банго. Опа, тук са. Чувам тропки. Апс, тропът. Пауз, да ги. Бомбата, бомбата е рамп. О, хитна го. Пауз. Абе, какво правиш, бе? Втори ми вика. Да, ме убих. Другите са на сайд ванк. Са голямо. А, пауз. Аз ти имам бе. Охо. Тук няма други, ме. А, пък. Убийте го. Аз няма да рискувам да ходя. Те ще ме спрят. Не, АФК е, нали губихме на лирот? Ааа, откраднах ти го. Няма АФК тоя път, Иване. Айде! Бомбата е топ мид. Да, ма тук има още един. Е, пайс. А? Не мога тук в базата. Базата е! Ах, леле майка, па да му ева. Мога дроп. Мога ти дропна. Имам кинти, брат. Какво начава кинти? Имам парички. Знаеш какво искам да трябва много бързо да щупа решетката, да скоча през прозореца, да метна флаш и граната на това, на мида. Павос, няма никой. Айде. Това сега ще умре. Обещавам го. Е, сам, на сандвич! Къде ме убито? Ама, къде? Лягай, бе, глупак. Бомбата я няма? Да, тя. Ей, видя ли го къде? Оооо, то как го взе? Браво, бе. И защото е добро момчец. Оня, между другото, много си кефи как се дразни, брат. Вектис. А, запомни го. Запомни го аз. Не, съжалявам, че не я записах на миналата игра. Мани, мани, то направо се е за такива 2 кила направих и там нос... Аз, оня ден също не записах, всички ги убиха от нашите и вас то умря даже и аз ги взех сам срещу 5 на мираж, човек. Да, бе. Да, не съм етап, яд ме, затова ме яд, че не го записах. Мид клиър. Да, при вас.
Ей, не можах. Всичко е при нас, вънка. Горе палачето виж. Тук е. Нашия настез ги гледава. Сандвич. Йо, камън. Пик, пик. Нямам патрон. Нямам. Идва към тебе, вънка. Е, брат, до него беше, бе. Стига, бе. И нашия... Той трябва да смени позицията, ще го убият. Той можеше да те спаси, ама нищо не направи по въпроса, мен това му фана я. А. Да. Всички продължават така, въпреки всичко. Той не пуска с такива идиоти. Давай, скачи през прозорец. Готово. Тия са тук. Пак. Има ли? Идвам. Два му бих. Бомбата е тука. Къде? Бомбата е тука. Under. Един е на мид. Двама на мид. Двама. Ту мид. А, проговори ми. На малко са. Давай бе. И другия там. Браво. Абе, пей да ти взема ли? Да. Ти бе на абе глупак. Я опити откъде е то. Where are you from? Russia? Мале, това е много барат. Трима са тука, един under. Един сандвич. Браво бе, сандвич беше. Стерс. Пленда бомбе, глупак. Виж как слуша, а? Коне. Тука е презарен. Кон, кон! Не, за какво показа? И защото ми искам да го пуцаме. Where are you from? Къде каза? Не го чух. Аз съм на две. Как ме те мене точно бе? Три молят. Brother, your country have la. At least two on A. And they are rushing ramp. Go catch them. One more. Айде бе, глупак. Направиме бах майка си отгоре, това пиле, брат. Бате, 100, 70, 70, 50. Така ти го кам. Ти си добро момченце, бе. Ти добро момченце. Направо ги... Нас ни върви тук на това на мирашката. Е, първият път не ни проверява аз. Ония тъпи двойки окъпани. Айде го пак. И то ли го заклава, ема? Още иди. Не знам кое е, ама.
Май то пак, ако го закла втори път, ще падне, батър, види. И че ще ти кажа? Има шорт. Тук не е никой. One more short. Oh! Oh, какво му сте стои, бате? Само чум го, видите. Нали? А, виж последни от нашите. Директно 4 човека. И това си ти сме достатъчни. На другата... Хитна те. Май има един от... Maybe one short. Тук един на джунглата. Айде. Мале, какво стана, бе? Късмет. Аз съм с 16 000, бака. Аз с максимум пари, бе. Брат, я ми дай едно ВП, ще, бе. Ето, ето. А, така. То оцеляваш другото. Как не му махна главата на позоре, съм едно. Има един джунгъл. Да, бам, хит. Хит. Сити. The rich man in the our team, бе. Аз съм с 33 кило, бе, човек. Това си вегат. Иване, направо си мене. С пирата ти подари гола. И врата ти знаеш какво направи на 90 градуса. Внимай, че има един АВП на сайт. Идват. А, чувам, че идват. Е, нема, брат. Добре, бе, виж от него стрелям, бе, пич, бе. Как така, бе? Защо? Това е ръчни, бе, бети. Гол разбием, и се приключва. Не мога, нямам нерви повече. Да, не. Ама ще правим още една на нюк, или? Това беше. Айме, шо да не правим. Добре. То, как говори, бата, не мога, се носи една папка, бата. Е, па бате ти, чуваш ли? Ще смокна прозорец, чули? Няма да виждат прозорец. Ама трябва да се чакам да се пусне. Не, не. Те, тъмър се пусне. Давай. Има смок, бе, давай, бе. Е, 4 човека на прозорец сме останали. Къде? Кича на АВП. Там точно в ляво ти е. Е, там гледат. Е, не имам. Трябваше го натвъцам един път. Е, той е това нашия... Не знае къде се намира. Е, гати рефлекс. Ама виж, брат, то... Вие спрехте всичките на това, на джама. Не, то пред нашия спря. Аз си иначе ръшвах. Не си го представям. Няма ти спише ранка иначе. Колко е просто. Ани райт. Рамп, обаче рамп. Боже. Ирания напия, бат. Май бегал, бат. Ужас. Ужас. Оле, ле, мале. Аз нямам пари, батко. Бат, те е свършил. Айде, смешник. Не, Юко! Абе, извините, забравих. Комп.
То синия вижко е с 2 кила, бе, човек, за 24 рунда, бе. Кажи, това нормално ли? Не. И 400 демидж. Тя е пълна. Аз ще ги разсейвам от тука, чули? Да, отивайте, аз тук ще ги фанам гръб. Can you smoke a con? Тука фърят молотовки. Кон. Кичен. Кичен има. Взимаме. Сайт! Къде е на сайт? Сайт беше. Там някъде, точно и там беше. Айде, бе, бе! Кво те пуснаха? Е, кай се. Аз ти кажеш. И така, хора, това беше за този епизод. Благодаря на всички, че гледахте. Не забравяйте да ударите един палец нагоре, да цъкнете камбанката, да коментирате, да споделяте. И до следващата ми среща. Благодаря на всички за подкрепата.